Здравейте, прекрасни и слънчеви хора! Хайде, настанявай се удобно, защото днес отново ще имаме много полезна и изключително интересна тема. Законът за вибрацията. Повечето хора, които наричат себе си реалисти, са хората, които казват: покажи ми го, ако го видя, ще го повярвам. Обаче, ако не мога да го видя, изобщо не ми говори за него. Много интересно е как хората, смятайки себе си за реалисти, всъщност си мислят, че единственото нещо, което съществува, е само това, което може да бъде пипнато, докоснато и изследвано през сетивата. Обаче, само си помисли в миналия век и дори още по-рано, когато хората не са познавали микроскопа. Ако някой на същите тези хора им беше казал всички онези малки неща, които можем да видим под микроскоп. Да, ние не можем да ги видим с просто око, но вече знаем, че те съществуват, защото сме намерили друг начин да ги видим. Абсолютно същото нещо са и тези закони за трептенето. Всичко във Вселената трепти. Да, ние не можем да го видим наистина. Точно по същия начин ние не можем да усетим, че Земята се върти, нали така? Когато сме върху планетата, ние знаем, че тя се върти, защото така ни учи науката, но всъщност никой от нас не може да го усети. Значи ли това, че Земята не се върти? Всяко нещо, което има около теб, независимо дали то е твърда материя или не твърда, има свое собствено трептене. Има своя собствена вибрационна частота и излъчва вибрационни вълни. И всъщност именно вибрационните вълни са тези, които ние улавяме чрез сетивата си. Когато ние улавяме цветове, ние улавяме специфичната вибрационна вълна на цвета, който наблюдаваме. Когато слушаме музика, ние улавяме нейните вибрационни трептения и именно те много често ни карат да настръхнем или да променим начина, по който се чувстваме. Когато усетим вкус, ние улавяме вибрацията на това, което опитваме. Когато докосваме, по същия начин. Всяко нещо, макар и да изглежда много твърдо, вече знаем, че вътре в себе си то е изградено от малки атомчета, малки молекулки, които са в непрекъснато трептене, в непрекъснато движение и непрекъснато имат способността да променят своето място. Или казано с други думи, абсолютно всичко около нас има вълна на трептене, има вибрационна частота, която излъчва от себе си. Онова, което правим ние, усещайки различните неща, е именно превод на тази вибрационна вълна или интерпретация на тази вибрационна вълна. Обаче, точно така както всяко нещо във Вселената има свое трептене, което излъчва, точно по същия начин самите ние във всеки един момент имаме вибрационна частота, която излъчваме. Това е много често причината, още преди да сме видели един човек, още преди дори да сме разговаряли с него, още преди да сме си разменили дори една дума. Много често ние вече имаме някакви впечатления от него. Много често знаем дали той ни е симпатичен или не, дали той ни е приятен или не, дали ни хармонира или не. Именно защото ние сме уловили нещо невидимо. И това, че то не може да бъде пипнато с тези сетива, с които разполагаме в момента, не означава, че то не съществува. Помисли си, например, за хората, които имат способността да виждат аурата. Ние или голяма част, не ние, а голяма част от хората нямат тази способност да видят аурата. Но значи ли, че тя не съществува, само защото ние не можем да я видим? Помисли си за звуковите диапазони. Когато отивам да записвам в звукозаписно студио нашите прекрасни медитации и когато там буквално можем да усилим звука на максимум,
аз буквално мога да чуя онова, което се случва през три къщи, буквално мога да чуя онова, което се случва 6 етажа нагоре. И цялата тази палитра от звуци, обикновено в ежедневието ние не я чуваме. И слава Богу, че не я чуваме. Това е защитен механизъм. Но означава ли това, че тези звуци не съществуват, само защото ние в момента нямаме сетивността да ги възприемем? Помисли си едно кученце, например, което има толкова по-широк диапазон на лавене на звуци и което чува неща, за които ние дори не можем да си представим. Помисли си за котките. Аз винаги съм била човек, който обича кучетата, но напоследък все повече започнах да се вглеждам в котетата. Едно коте никога не можеш да го накараш или да го принудиш да общува с някого, ако то само не го пожелае. Котетата имат други сетива, с които лавят именно вибрационното излъчване на всеки един човек и това ги кара да поискат да отидат при този човек или не. И ако нещо много харесвам в котките, то именно тази тяхна, използвайки правото си да общуват само с тези, които наистина са им симпатични и само с тези, които наистина искат да общуват с тях. Това е нещо, което аз много харесвам и много ценя. Тази избирателност, това право, тази хигиена на общуване. Не непременно и не със всеки. Сега ще ти разкажа за едно прекрасно момиче. Едно от нашите момичета. Тя се казва Таня и много я обичам. Танечка, пращам ти целувки. За първи път видях Таня преди 2 години на един от моите семинари, когато тя дойде с чупена ръка. Представи си какво голямо, невероятно желание имало да бъде заедно с нас, защото даже си беше довел човек, който да я докара, който да й помага, защото когато човек е с гипсирана ръка, много по-трудно е да се справя сам. Това беше преди 2 години. Само за 2 години живота на това момиче тотално се промени. Тя вече е свалила 3 или 4 номера от своите дрехи. Много по-здрава е, защото когато преди време ми каза, че е била на кръвни изследвания, каза, че кръвната и кратина е била абсолютно съвършена и всичко е било в нормата. Онова, с което се занимава, когато дойде за първи път, буквално буксуваше, буквално тя усещаше кризата в своята работа, нещата не й се получаваха. В момента тя буквално процъфтява. Прави нещата в своята работа с лекота, с огромно удоволствие, докато се наслаждава и докато помага и на други хора. На всичкото отгоре цъфти, на всичкото отгоре намери любовта на живота си, с който вече са заедно от доста време и с които стрептят буквално в една честота и са изключително щастливи. И буквално преди седмица тя запозна нейното момче със своите родители. Всичко това, цялата тази пълна метаморфоза се случи само за 2 години. И знаеш ли защо? Защото Танечка, това прекрасно момиче, започна да усвоява закона за вибрацията. Започна да променя честотата, с която вибрира. Защото, слушаш ли ме, сега ще ти кажа най-важното нещо. Вибрацията, която излучваме и самите ние, е същата тази вибрация, която привлича към нас неща, хора, събития, случки с подобна честота на вибрацията. Или всичко, което имаме в живота си, е продукт или производна или следствие от начина, по който вибрираме във всеки един момент. И да, вибрацията, повечето хора за нея ще кажат, това е нещо, което аз не мога да видя, това е нещо, което не мога да пипна, затова, щом не мога да го видя и да го пипна, значи за мен то не съществува. Абсолютно са прави тези хора, защото тока е нещо, което също не можем да видим, не можем да пипнем. Дори в повечето случаи нямаме идея как точно работи, нямаме идея как точно се случва така, че той да стига до контакта. Но всички ние използваме, включвайки щепсала на своя електроуред в мрежата и използвайки именно, възползвайки се от електроенергията и от електричеството. Независимо дали човек вярва или не.
Всяко нещо във Вселената се намира в непрекъсната динамика, в непрекъсната промяна на вибрационната си частота и в непрекъснато движение. Въпреки че нещата от наша гледна точка в момента, от мястото, докъдето ние сме развили своите сетива, когато погледнем материята, тя изглежда напълно бездушна и абсолютно неподвижна. Но ние все повече осъзнаваме, че това не е така. Доскоро си го мислихме и за растенията, доскоро си го мислихме и за тревичките, обаче всъщност колкото повече еволюират сетивата ни, толкова повече ние можем да възприемаме по-различен обем от информация. Защото ние виждаме толкова за света, колкото са готови да видят сетивата ни, колкото са отворени сетивата ни. Всеки вижда през онзи процеп, който е успял да отвори пред себе си. И колкото повече разширяваме сетивността си, колкото повече разширяваме способността си да вибрираме, толкова повече нещата, които привличаме в живота си, започват да бъдат адекватни на онази вибрация, която излъчваме. Интересно, нали? Даже много интересно. Ето това е причината как хората се намират. Много често, когато видиш един човек, ти инстинктивно го отхвърляш, не можеш да го усетиш, защото вие вибрирате в различна частота. Дали тази частота е по-ниска от твоята или по-висока от твоята, няма никакво значение. Просто вие се намирате в различни полета на възприятие, вибрирате в различна частота и бидейки вибриращи в различна вибрационна частота, вие няма как да кликнете, няма как да се срещнете, няма как да се харесате. Именно това е причината, поради която много често отхвърляме някакви неща, просто защото може би още не сме готови за тях. Просто защото не можем да кликнем, не можем да влезем в тяхната вибрационна частота. Но ето аз ти разказах за Танечка, едно прекрасно момиче, което от този момент преди 2 години не пропусна нито един семинар. Започна именно да повишава, да развива и да се учи как сама осъзнато да направлява своята вибрационна същност. И ето резултатите, за които ти разказах. Няма нито една област в живота й, в която тя да не е постигнала невероятен градеж и невероятна промяна. Толкова голяма промяна, че хората, които са я познавали от преди това, не могат да повярват за всичко това, което се е случило в нея. И цялата тази грандиозна промяна, която се е случила и във външния вид, и в нещата, с които тя привлича в живота си и хармонира, и в начина, по който излъчва мисли и изглежда. Защото да, именно познавайки закона за вибрацията, именно учейки се на изкуството, защото това е изкуство да настройваме своята вибрация спрямо вибрацията на това, към което се стремим. Именно това е нещото, което е променило толкова много животи буквално пред погледа ми, буквално пред очите ми. Знаеш ли, за мен чудесата са ежедневие. За мен случаите на хора, които са преобърнали грандиозно живота си, случаите на хора, които са се излекували, случаите на хора, които са именно докоснали и достигнали до толкова мечтаните неща за тях, за мен те са ежедневие, защото аз непрекъснато чувам, непрекъснато ми разказват именно такива истории, благодарение на всички тези неща, които учим тук с теб. И да, ако искаш да се променят качествено нещата, които привличаш в живота си, е важно да започнеш да променяш частотата, в която вибрираш. Независимо дали го вярваш или не, независимо дали си уверен, че трябва да го пипнеш, за да повярваш, че съществува, тези неща работят за всеки един човек. И за тези, които вярват в тях, и за тези, които въобще не вярват в тях. Защото всеки един човек, във всеки един момент, има своя вибрационна частота, с която създава вибрационно поле, което от своя страна привлича към него още неща, които вибрират в същата вибрационна частота и в същото вибрационно поле. И ако искаш да привлечеш в живота си по-хубави неща,
по-високо вибриращи неща, вибриращи в по-високо частотния регистър. Просто е важно да започнеш да променяш онова, което даваш от теб. Или начина, по който вибрираш. Или начина, по който настройваш сам себе си. Много е интересна тази тема, много е безкрайна тази тема, но сигурна съм, че ти се е случвало много пъти в живота, когато нещо, което по никакъв начин не разбираш, след години всъщност да ловиш, че това е нещо, което буквално усещаш медено със сърцето си. Не защото това нещо е станало чак толкова много по-различно, а защото ти си променил твоята честота на излъчване. Когато ти започнеш да промениш твоята честота на излъчване, нещата, които започваш да привличаш в живота ти, започват също да се променят. И в зависимост от новото място, където вибрираш, ти започваш да привличаш към себе си още неща в същата тоналност, в същата честота на трептене. Защото това, прекрасни и слънчеви хора, са законите на Вселената. И един ден аз съм уверена, че всички тези неща ще ги учим още в училище. Така както учим законите на физиката, законите на гравитацията, така съм уверена, че един ден ще учим именно за законите за привличането, законите на вибрацията, законите на трептенето и тогава живота на хората ще става все по-прекрасен, защото наистина ще стъпваме на онези невидими неща, които толкова дълги години отхвърляхме, отричахме, буквално се борихме с тях, буквално стопирахме и не позволявахме да влязат в живота ни. Но всичко това е около нас. И именно тези закони за трептенето и за вибрацията са именно тези неща, които събират неща, хора, случки и събития с подобна вибрационна честота да бъдат заедно. Затова в момента на пръв поглед би могло да изглежда като време разделно. Време, в което хора се разделят, поемат по различни пътища, буквално си обръщат гръб. Но всъщност е точно обратното. Всъщност това е време събирателно. Защото едни хора, които гледат в различна посока, които вибрират в различна частота, те наистина поемат по различни пътища, но само за да може всеки един от тях, в зависимост от пътя, който е избрал, да намери, да придърпа и да привлече в живота си още хора с неговата подобна вибрационна същност и стойност. Така че това е едно от най-ключовите неща, за което толкова често си говорим тук – закона за трептенето. Защото нищо във Вселената, колкото и да ни изглежда отстрани погледнато, неподвижно, статично, нищо във Вселената не е статично. Всяко нещо се модифицира, всяко нещо вибрира, трепти и излъчва от себе си. Именно в реда на мислите, които ти споделих току-що, за да можеш да направиш така, че твой ден да бъде слънчев, усмихнат и меден, онова, което е важно да направиш именно сега, е да поканиш това усещане за слънчевост, меденост и прекрасност, да налее сърцето ти, да усмихне очите ти, буквално гримирай себе си с една красива усмивка, буквално се облечи в хубава медена вибрация и именно така тръгни в днешния ден. Нека да е вълшебен, нека да е магичен и истински дъгичен този ден, който предстои пред теб. Вълшебен ден! До скоро! Чао-чао!